Докато не ме чуеш и не ме разбереш и не ме видиш такава каквато съм, знаеш ли какво? Просто не искам да те гледам. Противен си ми. Моля да мисли, разбираш ли? Стига вече глупости, предизвиквам те на дуел. Какъв дуел, бе? Какво те гони, бе? Битбокс дуел. И аз не му викам, Георги, няма да спя с теб. Малкия, какво става, бе? Имам си гадже, ще ме намира. Това какво значение има? Ти си мазна. И може и път аз капа на маймуна ми се пречка, докато говориш или щупа съдите, разбирате ли, бе? Дора, малкия. Ще ми пиеш пак егер с водчица, така ли? Още веднъж го направи. Само още веднъж го направи, ей! Ташак, ама те отстъпват на София да стане столица. Лично, това никъде повече не искам да те чуем, че го говориш ясно ли? Няма... Ако продължаваш така, ще фанам такса, ей! Нямаш право да казваш една седмица мазна! Що ми изпускаш водата, бе, олигофрен? Не, бе, ара кай си. Ара кай си, бе! Кай си, бе! Ара кай си, бе!